Еми, здравейте от мен. Това, което Стоян започна като изложение, посветени сме днешното мероприятие на 150 години от рождението на Ленин. Това, което Стоян се опита да ни каже в началото, е, че ние сме събрали тук не като любители на историята и на изследователи на какво се случва едно време, а от това, че смятаме, че в днешния ден е необходимо да се води борба за един по-добър свят, един по-справедлив свят, с една система без експлоатация, без ограбване на човек от човека. И изхождайки от тази позиция, ние се интересуваме кой какво е казал в миналото по този въпрос и какво е направено. Може би няма по-ярка личност, която да олицетворява революцията и борбата на потисниците, отколкото Владимир Илич Ленин. Чухме за накратко една кратка биографична справка за неговия живот. На мен се падна да представя произведението какво се прави. Започваме така по хронологичен ред сравнително. Това е едно от по-ранните произведения, на които пише Ленин. За да разберем в същина какво искал да каже той, е добре да се запознаем с контекст. В каква историческа и обществена атмосфера се създава това произведение. Трябва да кажем първо какво представлява Руската империя по това време. Това е една огромна държава с предимно селско население. Близо 80% от населението на Руската империя живее в селата. И в тази държава има твърде много остатъци от феодализма. Т.е. все още има крепостни селени, има феодали, помещици, така се наричат в Русия. Формалното приключване на крепостничеството и освобождаването на населените става доста късно за сравнение с другите европейски държави, чак 1861 година, благодарение на реформа на цар Александър II. И до тогава почти няма някакво силно индустриално производство в Руската империя, тя е много слабо индустриализирана и след тази реформа тя до известна степен открива полето за развитието на капиталистическия начин на производство, т.е. с модерни производства, промишленост и така нататък. Започва да се създава обаче капитализъм на отделни места, така индустриални райони, много концентрирани, и в тях се събират голямо количество работници за първ път. И между 70-та и 90-та година на 19 век има сравнително бързо развитие на капитализма в Русия. Строят се предприятия в тежката индустрия, също това изисква от своя страна металургия, добив на гориво и въобще започва полека-лека Руската империя да се върви по пътя на капитализма. Разбира се, по никакъв начин тя не може да навакса своето изоставане спрямо западните страни, Германия, Франция, най-вече Великобритания. Т.е. в това отношение тя си остава изоставана държава, но съответно със създаването на капитализма в Русия започва да се създава и пролетариат, т.е. това, което този субект на историята, който все пак е обречен да погребе този капиталистически начин на производство. И така през 70-те години на 19 век започват първите стачки в Руската империя. Те са абсолютно хаотични, включително се стига до такива безумия работниците да рушат машините. Наистина работниците през този период работят при ужасяващи условия на труд, между 14 и 16 часови работни дни, включително жени и деца работят за още по-ниско заплащане, отколкото и мъжете. Става въпрос за ни полуробско съществуване. Но въобще дума да не може да става за осигуровки, платен отпуск, медицински услуги, съответно и продължителността на живота е страшно ниска, грамотността е потресаващо ниска по това време, това е и в селата, и в тези градове. Тоест между 70-та и 90-та година на 19 век има един такъв стихиен период на развитието на капитализма, но вече от 80-те години нататък започват по-организирано да се развива работническото движение. Има стачки организирани, вече по-сериозно работниците започват стъпка по стъпка да проявят интерес, колективно да се организират и да защитават своите интереси спрямо капиталистите, т.е. хората, които ги експлоатират и ги обричат на това жалко и мизерно съществуване. Това е като
кратък исторически преглед на това, което предшества какво да се прави тази една от първите фундаментални книги, която пише Владимир Ленин. Да погледнем от друга страна какво съществува като революционна мисъл по това време, в този период, втората половина и най-вече края на 19 век. Най-популярната революционна теория е така нареченото народничество. Народничеството претърпява еволюция също в своето развитие. Накратко, то отрича капитализма въобще, че трябва да се развива в Русия. Иска направо от този полуфеодален строй, който е бил в Русия, изведнъж да се премине към безкласово общество и общество на всеобщо равенство. Т.е. те смятат въобще, че не трябва да се развива капитализма в Русия, че новото общество ще бъде изградено на базата на селската община в Русия. Те, това им е идеал на тях. И през 70-те години има такава инициатива на така нареченото слизане при народа или отиване към народа, т.е. интелигенти от града, запознати революционери с новите идеи на това народничество, отиват в селата, за да подбужат народа, за да бутат царя и въобще самодържавието и системата. Разбира се, тази инициатива претърпява крах, няма как да иначе. Самите селяни не разбират тези хора, които идват им говорят на странен, неразбираем език, тези интелигенти революционери. Разбира се, самите селяни не само, че не помагат на революционерите, но и до голяма степен ги издават в полицията тогава, на политическата полиция. И претърпява на пълен успех това на начинание тогава на тези народници, вследствие на което на този провал те променят тактиката. Това, което правят е, че те разбират, че народа не е готов, в смисъл не е това тактиката да отидат при народа. Създава се убеждението, че едва ли не революционното нещо съществува вътре в самия селен, това запазва това убеждение, но смята, че то може да бъде запалено чрез някакво единично действие, например покушение срещу някой виден държавник. И така те си представя да стане революцията в Русия, чрез без подготовка на населението, без създаване на масови организации, а чрез велики действия на единици герои и революционери, които, чиято смелост ще възбуди народа, единичен акт на терор ще възбуди народа и ще стане революция, оттам нататък ще се смени системата в Русия. Стана въпрос вече, че един от представителите на това направление, брата на Владимир Ильич Ленин, Александър, той даже е един от ръководителите през 80-те години, организират с други народници покушението на цар Александър III, покушение, което е разкрито от тогава от властта и така безславен неуспех претърпява това начинание. Но въпросът е, че Ленин ги вижда тези тенденции и вижда, че това не е пътя, по който трябва да се води едно революционно движение. Не по този начин ще бъде сменена системата. Вече към края на 19 век народничеството започва все повече да девалвира, т.е. да губи почва под краката си и от Запад започва да навлизат произведенията на Маркс, Енгелс, Каутски и други теоретици на марксизма. По това време Плеханов започва от чужбина да изпраща литература, марксистка литература. И понеже самодържавието, властта в Русия, основно усилие полагава да се бори с народничеството преди това. И не веднага успява да се ориентира, че всъщност марксизма е нещо по-много опасно за системата. И оставя така, макар и в окастрена форма, това, което Ленин по-късно нарича легален марксизъм. Тоест всичко, което от Карл Маркс, с изключение на най-важното, за революцията и диктатурата на пролетарията. Та има такова явление в Русия, условно наречено легален марксизъм. Започва марксизма да се превръща в мода в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Започва да създават кръжоци, марксистски кръжоци и така наречените съюзи за борба. В Петербург, в Москва, в Киев се създават такива първични организации. Групи от интелигенти се събират за да обсъждат произведенията на марксизма и как би могъл да бъде изменен света. На този етап това са наистина групи от интелигенти, които нямат практическа връзка с работническото движение, за което говорихме, или имат много малка.
И това се води изключително и само на местно ниво. Въпреки, че 1898 година в Минск се провежда така наречения първи конгрес на Руската социал-демократическа работническа партия, чиято идея е да се създаде една партия от всички тези марксистски кръжоци в цяла Русия. Това до голяма степен остава формално този първи конгрес и остава марксистско движение в Русия да бъде изключително разпокъсано. И това Ленин нарича като период на кустърничество, т.е. кустър от занаячия на такава дребно-буржуазна разпокъсаност. Т.е. във всеки район в Русия се създава автономен марксистски кръжок, който действа сам за себе си, издава си сам собствен вестник и се занимава най-вече с местни дела и не вижда необходимостта от създаването на общо руска, за цялата руска империя, революционна организация. И този легален марксизъм, силно окастрен, много хора го възприемат, нали, като чиста монета и че това е изцяло марксизма. Той го представя също марксизма като едва ли не някаква форма на буржуазния реформизъм. Ние можем да видим такива тенденции и днес. Това, което се опитва да направи Ленин чрез произведението какво да се прави, е да създаде една теоретическа платформа, чрез която да бъде преодолян този етап на това кустърничество, този разпокъсан период от историята на руското социал-демократическо революционно движение. Тук е момента да кажем, че като казваме социал-демократическо движение, това в никакъв случай да не се бърка с това, което днес се нарича социал-демокрация и социал-демократически партии. Просто в този период от развитието на Русия, въобще на света, под социал-демокрация се разбират революционерите марксисти. Това, което прави Ленин, е, той описва в това произведение, той полемизира с едно от направленията в тази разпокъсна социал-демократическа общност тогава в Русия, така нареченото икономизъм, така наречен икономизъм, това разбира се икономисти, това не са хора, които се занимават да изучават икономиката. Това са хора, които отдават предимно или основно значение на икономическата борба, т.е. на борбата за отделни реформи. И според Ленин това е преклонение през стихийността и намаляване на значението на ролята на революционерите. Т.е. той в това произведение се изказва за една, издава такава идея, за една централизирана общоруска партия, партия в цялата руска империя, която да се бори против капитализма и против самодържавието и критикува тези икономисти, като нарича тяхната борба трейд юнионска борба, това е чуждица, разбира се, и за български, и за руски език. Той смята, че тази политика, вместо да издигне нивото на работниците до социал-демократическа или до марксистка идея, обратното, принизява революционерите, които се предполага, че са по-съзнателни, до нивото на работниците, които точно обратното трябва да се случи. Тяхното ниво трябва да бъде повишавано. Това, което Ленин смята, че трябва да се прави като първи стъпки за тази партия, е да се създаде вестник. Тоест, той, неговата идея е, че създаването е един авторуски вестник. По този начин около неговата редакция може да се създаде такава централизирана партия и да не бъде вече приоритет издаването на местни вестници. По думите на Ленин, издаването на местни вестници е признак или за разкош, или за бедност. Ленин твърди, че това е именно разпиляване на силите, което се прави в момента. Още повече това силно понижава идеологическото ниво на тези вестници, понеже тези кръжоци, освен всичко друго, че действат хаотично и разпокъсано, тяхното идеологическо ниво е много ниско. И в това произведение Ленин за пръв път очертава образа на това как трябва да изглежда една революционна марксистка партия. Според него тя трябва да се основава основно на хора, които са революционери по професия. Тоест професионални революционери, хора, които това им е, както казва той, на едно място, не хора, които отделят свободните си следовете за политическа дейност, които са посветили живота си, трябва да се залечат в нея всякакви граници между интелигентите и работниците, т.е. да се от работниците да се взима най-доброто, най-съзнателните елементи и да бъдат вкарвани в политическата организация. Т.е. тя трябва да бъде тясна
и да бъде колкото се може по-конспиративна. Това е отговарящо на условията в Руската империя, където много от тези кръжоци, за които говорим, тяхният живот е между 4 и 6 месеца, след това полицията просто ги разкрива и понякога път даже нарочно ги оставя да по-дълго време да работят, за да направи такава голяма операция, както е модерно се казва днес, и просто приключва цялата организация в целия регион. И много важно тази партия по идеята на Ленин да бъде централизирана. Тоест да не е на федеративен принцип, всеки район си прави каквото си иска, да има едно ръководство и един вестник, това е идеята на вестника. Отделно идеята на Ленин е тази партия, разбира се, да е свързана с мрежа, с колкото се може повече широки организации, работнически организации. Тези организации трябва да бъдат строго професионални, да бъдат колкото се може по-широки и те да бъдат колкото се може по-малко конспиративни. Тоест в тях да имат достъп максимално много хора, чрез които тези революционери с тях да могат да работят. Така че това е едно от първите произведения, което е подписано като Ленин. В Руската империя, поради цензурата, се е налагало революционерите много често да сменят своите псевдоними. И включително Ленин използва много, около 140 псевдонима, за да подписва своите произведения. Но това произведение, с какво се прави, става изключително популярно. Той го подписва с псевдонима Ленин. И това е една от причините да продължи да бъде известен като Ленин Владимир Ильич Ульянов, понеже става известен с това произведение. Това произведение, така да се каже, дава нов етап от развитието на революционното и марксистското движение в Русия, придава му по-организиран характер и е едно без съмнение, може да кажем, с много актуални елементи произведения, в което могат и хората, които изпитват така критично настроени към сегашната система, биха могли да черпят нещо като опит и така да кажа, като една теоретична база за виждане на къде стоят проблемите и днес. И така, понеже за да бъде разбрано едно нещо, то може да, според Ленин, може да бъде разбрано само в движение, не само според Ленин, въобще диалектически възглед е това. Да видим как се развива по-нататък Ленин, ленинизма, какви така теоретически постижения има и какви борби се водят по-късно с едно от най-емблематичните произведения на Ленин, империализма като най-висок и последен стадий на капитализма.